на детството. Благодарение на професионализма, на медицинския, педагогически и с ваша помощ, с ваше разбиране и родителски труд, ние постигнахме нашите задачи в развитието на децата в темите на физическо и нейно-психическо развитие. Имам чувство, че ви в 2004 година са най-хубавите и най-умните. И искам да пожелая от сърце на нашите абитуриенти да имат прекрасно, щастливо детство, да растат умнички и здрави. А на вас, родители, искам да пожелая да изпитате едно от най-прекрасните чувства, гордостта от вашия труд за отглеждането и възпитанието на децата, вашите бъдещи заместници в живота. На добър път, мили деца, щастливо детство, успех в детската градина, в училище, в университета, за гордост на вашите деца. Госпожа Таскова ще връчи първите дипломи на вашите деца. Мили деца, още малко търпение. Мили деца, поздравявам ви с предстоящия празник на детето 1 юни и ви пожелавам много-много весели игри, много-много усмих и щастливо детство. А на тези от вас, които ще прекрачат прага на детската градина, сега ще раздадем символичните дипломи на детска ясна дружба. И за вас, родители, има нещо, много интересна брошура, която сме приготвили с упражнения за вас и вашите деца. Те ще помогнат за формиране на тяхната правилна телесна стойка и за весели игри и да се радват на добро здраве. На добър час пожелавам на всички, а сега моля само абитуриентите на първа група и сестрите да ми помогнат. Аплодисменти за абитуриентите.